Как да направим така, че градината да е препълнена с най-различни плодове? Книгата «Умната овощна градина» ще ви покаже методите на известният градинар и автор Николай Кордюмов, които не изискват специални ресурси, а дори следват принципите на екологичното земеделие. От тази книга ще научите кои от традиционните селскостопански практики може да пропуснете и кои може да упростите в ежедневието си. Нагледните схеми ще ви запознаят с принципите на подрязването на плодните дървета, храсти и узи, както и с методите на присаждане и ашладисване, дори ако сте начинаещи градинари. Ще научите още защо градината не трябва да се изгражда по готови шаблони, как да разсаждаме лесно растенията, коя фиданка е добра, как да не увредим младите дравчета плодни храсти и лузи с прекалено усърдни грижи и още много полезни методи, съвети и хитринки за прекрасна градина ще откриете в книгата «Умната овощна градина. Добра реколта от плодове и грозде».